81 килограма и половина. В червения ъгъл на ринга каня Моника Баласоу, Румъния. Ето сега една интересна среща. Да, много интересно. Ето сега би казал нежната половина на мъжкия, на кикбокса по-точно. Това е още една румънка, Моника Балсоиу, която така е шампионка на Румъния, доколкото разбрах. Две победи, една загуба на профи рънга. Сега обаче нека да видим, аз така лично също имам големи така сантименти и симпатии към Пламена Димова, не само, че от Варна, ми доста често ни помага в коментарите. Определено от най-класните български състезачелки. Да кажем, световна, двукратна европейска шампионка и във всички стилове, и К1, и Муай Тай, многократна републиканска, да, също. И доколкото разбрах, тя си двоумеше от след тази гала, дали ще участва на световното първенство в Сараево. Да, стил да К1. Участва. Да, ето е Пламена Димова, впечатляващо излизане. Атрактивна е. Да, не беше се появявала на ринговите Пламена. Имаше контузия, колкото разбрах, доста време лекуваше. Да. Това беше едно от нашите желания да я видим на ринг. Не знам дали си гледал някой след това повторенията на първата част на Savages Kickboxing, но тя беше мой гост, коментирахме тук и на няколко пъти спомена, че ако слушат организаторите в лицето на Добромир Иванов, да, може да направиш шоуто. Чух това, но... Едва ли само това е било причината? Не е само това, да. По мен е клас състезател, който определено има място на професионалния ринг. Другото, което е, че и за нея е добре, тя направи малка пауза. Надяваме се да се е възстановила на 100%. Този матч имаше и негови особености, така да кажа, защото румънска състезателка до преди седмица преди боя не беше на 100% сигурна, че ще участва. Беше в болница за около седмица Моника, но виждам я усмихната. Надяваме се да е в добра спортна форма. Да, приятно изглежда румънката, така, но колкото да не е професионално, да ми по-симпатична ми е Пламена Димова. Е, определено. Queen of the Ring, както тя са крилицата на ринга. Наистина, необходимо ми беше една такава изява доста време. Така знам, че много здраво тренира, но... Добре ще ги различавате, уважаеми зрители. Пламена Димова, по-висока. Да, определено по-ниска е румънска състезателка. Ми това за няколко пъти вече ми направи впечатление, че ръстовото превъзходство, особено при жените, няма никакво значение. Да видим, сега след толкова много тренировки, какво ще покаже Пламена. Застава на центъра на ринга румънката, което... По-ниска, но по-компактна, по-мощна изглежда румънката. Определено започва с интересно. Да, категорията, само да уточним, че е 51,5 кг. 51,5 кг. Надяваме се да станем свидетели на доста зрелищен сблъсък. Добър апрекът тук в черния дроб, който не си помена, но износи си го спокойно румънката. Ето вече ти помена за центъра на ринга. Да. Промениха се нещата. Отпусната е, раздвижена е. Ето отново. Да, има пропуски в корпуса румънката. Доста удари пое за това малко време там. Ние личат обаче сега, да, като така добре ни помнят. Явно има добра поносимост. Ето чуваме от лагера Краси Кирилов да раздвижва повече, макар че добре се движи. Търси клинча румънска състезателка. Най-вероятно вече се дава сметка, че срещу себе си има сериозен противник. Да. Да уточня зрителите, само при няколко месеца Пламена се пусне на държавното първенство по бокс, където на финала загуби от националката Габриела. Така че универсална състезателка, бих казал. Смени гарда румънката.
Надяваме се да има още какво да покаже. Да, върви и аз напред. Този първи рунд. Да, върви напред. Харесва ми, че върви напред, че е агресивно, защото това е предпоставка за много хубава среща. От тук много тежко круши влезе от страна на Пламена. Отваря малко ръцете си румънката, когато върви назад. Тук 3-4 колена. Да. По-разнообразна е Пламена Дима до момента. И определено по-опитна. Румънската състезателка е на 18 години. О, значи тя доста първа изгряваща да. В спорта. Еми за 18 годишна мисля, че много добре се стои. Да, но ми правя чест, че прие тази среща определено. Да, и както ти кажа, че имало и здравословен проблем. За момента не личи особено здравословният проблем. Седи твърда на ринга, преди да влезе удар, го износва без проблеми. Сега добра подсечка на Пламена. Все пак не можем да отбележим и двете са с много така, особено Пламена. Стайлинга е много фешън. И такъв първи рунд, който... Проучвателен, даже бих точно, казал. Да. Пламена доста отпусната в първия рунд. Нямаше напрежение толкова за нея. Може би проучваш съперничката си така, как да подходи по-нататък след нея. И двете обаче виждаме, че не сядат. Чува се, говори нещо Пламена, просто не мога да чуя какво. Много добър съвет тук от страна на Петър. Да, на засрещане с коляно. Много добър съвет. При положение, че румънската седателка е по-ниска, може да използва този прием Пламена. Виждаме, че румънката не диша тежко въгъла. Еми хубави указания, да видиш. Определено мога да кажем, че това е проучвателен рунд. Да, има достатъчно време да покаже пълния си капацитет Пламена Дилова. Поздравиха се двете. Значи, наистина. Да видим сега какво ще ни предложат Моника Балансоя от Румъния и Пламена Дилова. В синия ъгъл, румънката, червения, добре започва. Да, тук добър кик пласира румънката, но виждате, че при Пламена не отрази. Тук много хубаво се видя. А тук по правилника нямат право на това навеждане с две ръце към коляното или задържане. Идеята на правилника е максимално да се изчисти боя, да няма клинчове, да няма дърпания. Ами то не е, първо не е гледаемо и за зрителите не е интересно изобщо. Макар че създателите си отдъхват така. Взимат си да, няколко секунди. Да, определено някои. Други пък се морят в клинча. Да. Но колкото по-атрактивна е срещата, толкова по-добре за публиката. Реално погледнато, тя е и движещата сила на тези мероприятия. Трябва да останат доволни от това, което гледат. Да, колкото и грубо да звучи, зрелището си е зрелище. Естествено. Да. Тук се размина с левия кик румънката. Тук се една хубава размяна. Добър десен влезе Пламена. Опитва се обаче румънката винаги да излиза с удар от тези. Но аз така наистина ми излизаше малко на по-голяма, не знаех, че е на 18. Тук проблем с протектора. Нормално е при жените, трябва да се обръща внимание на тези неща. Да, здравето, разбира се. Аз тази връзка бих искал да кажа, че преди месец в ефира на B1B Action TV, даже по-малко предавахме на живо европейското по бокс за младежи и девойки. Специално при девойките ме направи впечатление изключително много клинчове. Охо, тук е много добро засрещане от Пламена. Тук браво, много браво, добро тук... майгери. Съживи се Пламена, да, румънката влезе в размяна, виждаш. Да, наистина стават двобоите, като румънката не отстъпва. Да. Не отстъпва, застава срещу нея и влиза в размените. Две хубави атаки обаче на Пламена да отбележим. Да, по-точно че удари бяха ние неопределено. Еми опита си е опит все пак. Не. Знае кога да натисне. Но аз лично искам да видя още от нея. Знам, че може да покаже. Да, малко по-пухавичка ви се вижда румънката, но... Определено целосложението не е много... адекватно на спорта, но реално погледнато... Видяхме Анди Руис как прилича на
И какво направи Джошуа? А тук трябва да ги раздели съдията. Да, да. Мисля, че по мен няма полза от тези клинчове. В чистата игра тя би била по-лесно би наделяла. Виждате, по-отпусната. И тук даха обекти с това, че ето пък върна румънката едно дясно круши. Еми да, приятно съм впечатлен от Моника. Ето чух ти се, че... чува си във ъгъла, да, да ни дава толкова пространство за работа. И Краси Кирилов също каза да ни дава толкова пространство за работа. Но и все правилни съвети. Естествено, да. Виж, че румънката колко спокойно диша. Да, да. Определявам физиономията и виждам, че са и обяснили, че срещата не върви добре за нея. Жалко, че не разбираме румънски. Какво? Не, аз си мисля, че Пламена в третия рунд, така са по-развихри. Очаква се. Очаква се, да видим. Да, но наистина сега като ми обърна внимание, толкова спокойно си диш румънското момиче. Тя е готова за началото на срещата в средата на ринга. Трети рот на аплодисменти за Моника Баласоу и Пламена Димова. Отново се поздравиха, похвално. Да видим сега третия рунд, какво ще ни предложат. Да видим дали Пламена ще работи по инструкциите на ъгъла. Дали ще тръгне по-напред. Да скъси дистанцията, да работи повече тя. Аз мисля, че и румънката така ще се поактивизира. Да. Така, румънката определено е инициаторка на тези клинчове. Да, определено тя търси повече клинча. Трябва малко да се активизират и двете състезателки, като за третия рунд определено прекалено много изчакват. Тук беше атракция. Доста опасен удар от страна на румънката и попадна. Хареса ми, че и Пламена го износи. Изненада. Да, на удара попадна. Много добра техника от нея. Много опасен удар между другото. Дали пък обаче нещо показва към крака си? Не, няма нещо. Страхотна техника тук. Да. И наистина много изненадваща. Тук отново с петата. Значи, показа, че може да... Показа зъби румънката определено. Точно. Еми, това не, трябва да амбицира. Да. Еми да, трябваше да е ядоса. Трябваше да се случи това може би във втория рунд. Пак има проблем с наградника, може би. Определено две много атрактивни техники. Впечатлен съм. Има бъдеще. Със сигурност Моника Баласоу. Да запомним това име. О, тук вече хубав удар на Пламена. Чукваме отново предимно коляно, няма ваше, така поне са указанията, но Пламена може би най-добре знае кога да ги използва. Ми казал, че тази последна минута на двобоя трябва да... Той работи с колената, но ето румънката инициира клинча. Играе доста зряло. Да, за възрастта си. Да. Да. В определени ситуации. Сменя темпото, абсолютно. Пригръща. Тук хубаво ляво крушение, едно и Пламена върна. И ми да, предполагам, че се е отразило така дългото отсъствие от... Загубила и ръгови ритъм, но пък опита си е опити. Класта си е класа. Сега в момента тук е много добро дясно. Ето, това е истинската Пламена Дима. Това трябва да се случва, да. Събуди се и публиката. Ами... Чувате съвета, скочи с коляното напред. Да. Но много бързо скъси Моника и нямаше как да попадне точно.
Мога се стара да работи с Бекфист. Интересен финал, хубав трети рунд. Да, доста повдигнаха темпото и приемите даже в трети рунд. Много различни техники, много повече размени. Ей, румънката се самочувствие, вдига и ръката, Моника Баласоу. Не направи изобщо лоша среща на румънската съседателка. Ей, все пак мисля, че Пламена така повече качество показа, така че... Да, безспорно, имаше малко просвети в играта на румънката, но определено победата колебания, би трябвало да запламена. Но браво, 18 годишна момиче наистина. Но доста пъти бяхме свидетели на мачове на Пламена, когато опонентките ни изкарваха до края на срещата. И аз очаквах така да приключи, но... Да, мисля, че доста добра среща, за да може да играе. Третия рунда влизаха в размени, получаваше и тя удари, както... 51 кг и половина беше... Но да видим крайното решение. Победителката е голямата българска шампионка Пламена. Очаквано, да, естествено. Не е достатъчно това, което направи Моника в третия рунд, за да спечели. Спокойно при Моника така решението. Аз забелязвам, че е достатъчно адекватна да знае какво се случва на ринга и какъв ще бъде резултата. Но пак с тези няколко много така атракции... Връчва също награда на победителката. Благодаря на нашите партньори още веднъж. Е страхотен матч наистина и за двете. Пламена, искаш ли да ни кажеш... Доста свежи си за след срещата.